Гръцки ферибот с 875 пътници на борда и 141 души екипаж се прибра обратно в пристанището Пирея тази сутрин, след като на автомобилната му палуба избухнал пожар. Пътническият ферибот Елефтериус Венизелос, който пътувал за град Хания на остров Крит, се върна обратно в Атина, малко след като отплавал за Крит. От бреговата охрана съобщиха, че пожарът вероятно е избухнал в камион. Заради силния дим пътниците е трябвало да се преместят на въздушните на фери бота. Според очевидци, хората са били евакуирани по пожароустойчива стълба, докато огънят все още е горял. Няколко корба са участвали в спасителната операция. Говорителят на бреговата охрана Никос Лагдианос заяви,